Моля, заповядайте в нашия магазин за позитивно мислене, нашия коучинг магазин за позитивно мислене. Здравейте! Знам, виждам, че вече сте по-щастлива със самото си пристъпване тук, нали така? Да. Здравейте, заповядайте. Казвам се Иван Кихайов. Приятно ми е. Иван Кихайов. Петия. Иван Кихайов се казвам и съм вашият коучинг консултант по позитивно мислене. Ние сме щастливи. Тук ние просто сме щастливи. Ние сме едни цъфнали цветя, които хаят, защото сме си разрешили да мислим позитивно. И това е красиво. Ние правим избор да нахраним добрият бял вълк вместо другият лошият. Това е. Нищо повече. Знаете ли, че простичките неща са гениалните неща. Или както се казва, гениалните неща са простичките неща. Ние избираме да мислим позитивно. Ето вижте, подсъзнанието може всичко. Подсъзнанието, то може всичко. И ние избираме да мислим позитивно. Ето вижте, ние мислим позитивно. Аз съм Иван Кихайов. Иван Кихайов, да. Вие сте написали тази Аз съм написал книга. Иван Кихайов се казвам. И всъщност не, това не е моята книга, не съм аз авторът, но той е така много уважаван автор в нашата аудитория, в нашата система коучинг, умения за позитивен баланс, хармония на живота. Вижте нашите тук продукти, виждам, че сте си приготвили турбичка. Ами да, какво бихте искали да купите? Вижте, сега съм дошла при вас, за да ми помогнете. Имам много големи проблеми вкъщи с съпругът ми в работата. Това се решава. Елементарно, така. Трак! Добре, вече усещате, нали как това? Аз съм така, енергията на Вселената минава през ръката ми и като направя така, штрак! Вие вече усещате, знам, че усещате. Аз виждам, чувствам енергията ви. И ако вие не я чувствате, то Вселената ви чувства. Вселената знае от какво имате нужда. Тя ви е като едно огледало, тя резонира с вашата красота на душата ви и тя кара да разтворите способността си за позитивното мислене широко и да обичате така, защото позитивното мислене води всички промени, от които вие се нуждаете на вашия живот. Вижте, аз си купих дори амулет, който да ме пази, защото... Това е добра идея. Вселената го вижда, да. Вселената знае. Тя знае. Носи добра карма. Good karma. Very good karma. Но също не ви помага, вижте, аз наистина имам страхотни проблеми. Защото е нужно лекичко да добавите така от вас, да намерите ключовият момент, опорната точка, както е казал Архимед ли беше, дайте ми подходящата опорна точка и достатъчно голям лост и ще повдигне земята. Та и вие да намерите опорната точка за промяната на вашето съзнание. А това е системата на позитивното мислене. Виждате ли розовите слончета? Чувствате ли как пърхат с ушичките, с които летят около вас? Да, розови са и са красиви, нали? Чувствате как преминават през вас и чистят аурата ви? Да. Колко е хубаво! Хубаво е, наистина, да! Вие правите като цвете! Вие сте New Age цвете! Просто сте ухайна роза, която ароматът се носи от вас. Това идва всичко от позитивното мислене. Знаете ли защо? Нашият коучинг магазин за позитивно мислене е зареден с позитивната енергия на позитивното мислене. Ние тук владеем законът за привличането. Ние привличаме. Някой се шегот, знаеш, че ние сме като една магическа пръчица, така Вселената само така и казваме скочи и тя скача. Ние казваме клекни и тя кляка. Ние казваме скача и по-високо и тя скача по-високо Вселената, да? И всичко прави за нас, ето вижте. Кой ми взе парите, няма такива работи. Ето малка Библия на парите, всичко е у нас. Знаете ли всичко? Добре, сега какво бихте ми препоръчали, защото аз... 4 потока на парите. Искате ли финансов поток във вашия живот? Разбира се,
Всичко искам. Искам да съм щастлива, да живея щастливо, да съм хармонична, да усещам любовта и наистина да бъда тези розови очила, които нося постоянно, те просто не ги свалям. Естествено, знаете ли, от вас зависи просто да си ги сложите тези розови очила. Те не се виждат външно, те са като вътрешни лещите, които слагате в душата си, така на оптичния нерв, така, зад третината, за да проникне в окципиталния лоб, където се процесират зрителните сигнали и оттам на дълбоко душевно ниво. Позитивното мислене? Да! Позитивното мислене! Това е магията. Вселената чува, тя знае. Вселената знае вашите нужди. От вас се иска нещо елементарно, да й съдействате чрез позитивното мислене, с което привличате изобилието от житейски блага и финансовият поток започва да се процесира, да тече през вас, като пълноводна река, като Нил, като Амазонка, така да тече през вас. Да. Защото Вселената, тя просто се съобразява с вас и желание. Това вие кажете: искам принц на бял кон, тя ви го дава. Разбира се, конят вече е Мерцедес, не е кон, знаете. Тя ви го дава веднага, бял, хубав, страхотен. Да, от вас искат просто да си поискате. Вселената чува, разбирате ли? Аз, като бях млад, веднъж така, бях безработен и отидах в един хотел скъп. Всичките си пари дадах само за няколко нощи. Така гледах стаята и попивах. И Вселената чува моят подвиг за богатство и за изобилие. И сега целият поток тече през мен. Моля ви, научете ме как да го направя и аз. Дошла сте на правилното място в нашия магазин за розови мечти, за розови слънчета. Не слушайте някой, които ви казват, че това било наивен позитивизъм. Това са наши конкуренция, знаете. Ние сме тези, които ще подсигурят вашето щастие. Моето щастие. Вие вече сте щастлива и вашата душа го знае. Вашето съзнание следва, защото вие сте във Вселената, която носи изобилие и хармония. Всички тези потоци, които вече ви парират в клетките ви, знаете, че това се случва сега. Знаете, че това е така, не? Ами, вече ми е толкова ясно. Много е хубаво. Усещам цялата тази енергия, Вселена, вашите думи, вече ги разбрах. Хубаво е, нали? Хубаво е! Добре, как да го направим тогава? Сега от един път... Ще са нужни колко пъти? Няколко сесии, в зависимост лично е. Ние преподаваме, знаете, коучинг, финансов, коучинг за развитие на личностовия ресурс, коучинг, много видове коучинг преподаваме, но всичките са свързвани с законът на привличането. Законът на привличането, за да привлечем изобилието от щастие. Ето, изобилието от емоционална хармония, вижте, емоционална хармония. Изобилието от позитивизъм и оптимизъм. Ето, позитивизъм и оптимизъм. Можем да привлечем, ето, житейска удовлетвореност. Да. Удовлетвореност житейска, да, ето, елементарно е. Само не забравяйте, че ние сме много духовни тук, но парите са най-важни. И затова материални блага, материални блага, материални блага. Да, парите, Библия на парите. Принципите на успешните коучинг търговци. Вие трябва да знаете как Вселената само чака така да я кажете. Тя е така, като едно кученце, просто така. Чака да й кажете. Мислете позитивно, разбирате, това е всичко. Гениално е. Още Лао Цзе го е казал. Великите неща са простички. Дао на парите вече е свързано с вас. Ами, аз знам, че няма нищо безплатно. Може би излязох да пазарувам, но
усетих някакво привличане от вашия магазин и видях камбанките, видях хубави... Ароматът на индийски пръчици. Да, и той ме отнесе някъде в изтока. Костюмите, с които са облечени нашите коучинг, консултанти. Да, и аз смятам, че вие ще ми помогнете и... Тези джипове отпред, нали знаете, те не са за някакви 100 000, те са от 250 000 нагоре, знаете, ние сме... Да. Работим с потоци от изобилие. Аз искам така да бъда. Искате мъж, сега нямате проблем. Искате джип, сега нямате проблем. Искате успешен бизнес, разбира се, потокът на парите. Просто мислете позитивно. Ние ще ви кажем как да бъдете щастлива вие. Да. Лесно е. Просто ми се доверете. Ами, вече... Позитивен коучинг. Сега. Точно така. В този момент вие чувствате енергията. Знам, но тя ви чувства много повече. Ще усетите как като излезете от тук, макар и леко финансово, това е част от потока, знаете, за да получиш трябва да дадеш. Това е част от финансовия поток, той се завърта, когато давате повече минава през вас, получавате повече, разбирате ли? Да, елементарно е смешно, красиво, разбирате ли? Вие ме разбирате, вие всичко казахте, което искам да науча и да... Мучо динеро, Колко ви дължи за... Нашите такси не са високи. Тази коучинг сесия е 1000 евро. Само 1000 евро, разбирате ли? 1000 евро, да. Ние колко продължихме 30 минути. Депозит някакъв? Ние приемем брой. Може и банкова сметка, но можем да проверим на компютъра, че сега сте я привели през телефона си, ако предпочитате. Но и приемем и кеш също. Предпочитаме кеш. Така, 1000 евро. 1000 евро, това не са достатъчно, моля ви се. Вие трябва да се уважавате повече. Вие не знаете къде инвестирате. Инвестицията в финансовия поток. Казахме 1000 евро. 1000 евро. Добре. Ние сме, както ви казах, ние сме много духовни. Но парите са най-важни. Парите са най-важни. Обещавате ли? Те са част от потокът на себеуважително хармонизиране с синхроничната екзипотенциалност на вселенското изобилие. Така че... Да. Добре. Вие бяхте много полезен. Мога ли сега нещо да... Все пак да ми дадете да си купя от тези пари, които ви дадат? Не говорите за пари, те просто текат пред вас. Те са просто средство, спокойно. Вселената ви обича. Да. Вселената ви обича. Поне една книжка за домашно да чета, да си купя. Разбира се. Нека да видим в този момент кое е подходящо за вас. Да, рождената ви дата, час, вашето число, нумерологично. Плюс да видим, не ми трябва да видя на компютъра, аз така виждам. Ето, днес Луната ви е в опозиция с Сатурн, но в тригон с Марс. Следователно, ето така калкулирам, процесирам информацията, вашата кармична натална карта, отразяваща вашия звезден паспорт, знаете. Моля ви се, това са елементарни неща. Ето, да ви препоръчам този специален знак, който да визуализирате всеки ден за домашна работа. Този специален знак, ето виждате, той е руничен, древен знак. Визуализирайте го, докато го съчетавате с мудрата на изобилието, която е ето така. Мудрата на изобилието, запомнихте я, нали, бързо, защото това е много тайна мудра. Да. Така, готово. Така. Така, стига толкова. Че е много е силно, внимайте, ще те прегорите като жичка просто. Така ли? Да, внимателно, защото Вселената просто започва да влива във вас хармония. Щастие, оптимизъм, позитивизъм. Вие се чудите, много ви благодаря. Така е. До скоро. Така е. Беше ми много приятно. До скоро. Довиждане. Довиждане.
Заповядайте! Заповядайте! Здравейте! Радвам се да ви видя! Радвам се да ви видя! Заповядайте! На нашата втора коучинг сесия виждате, че ние работим бързо, нали? Да. Резултатите са мигновени. Вселената чува. Толкова е хубаво. Чувствате го, знаете, че е така. Виждате радостта, виждаме във вашите очи. Вие чувате симфонията на щастието, нали? Да, всичко чувам. Музиката на сферите вече вибрира в симфонията на живота ви, да? Да. Толкова съм щастлива и толкова много неща се случиха в живота ми. Живота ми се преобърна на 180 градуса. Знаете ли, благодарение на това, което ми казахте, парите, които ви дадох, всичко се възвърна при мен в пълна... Колкократно? 10-кратно? Повече, отколкото очаквах. Имам невероятни отношения с съпругът си, имам невероятна работа, успях да си намеря мястото най-накрая. Също така, печели и доста. Знаете, че ние преподаваме също и коучинг, знаете, нямаме банан, но със съпруга може да й помогне така за изпълнението, знаете, навътре. Няма проблем, знаете, това също, така се свързвате с потока на изобилието. Когато се учите да разширявате вратния тук на гълтачния си канал и да спирате възвръщателния рефлекс, тогава изобилието от щастие и любов също става по-голямо. Разбирате ли? Ние имаме и сексуален коучинг, не се притеснявайте. Всичко е финансов, сексуален, процесуален, търговски, взаимоотношенчески, емоционално фокусиран, партньорско коучинг, позитивно фокусиран. Аз се върнах при вас, защото първото, което искам да ви благодаря за всичко, което ми но моля ви, това е нашата работа. Искам и да продължа. Знам, че в момента толкова хора ми казват, че прекрасно се усмихвам. А преди това бях забравила за усмивката. Всъщност имах нужда да се върна, да съм искрен, защото си отрасках левия калник на бентлето си и то, разбира се, изисква около 50 000 за ремонт. Знаете, защото боята е специална, но... Аз ще ви помогна. Разбира се, знам, виждам, но вие сте щастлива. Тази помощ от вас към мен ще бъде от Вселената към вас. Вие знаете, чувствате, докосвате това изобилие, нали? Да. То тече през невронните ви клетки, в невромедиацията ви е вече това изобилие, то се вижда. Да, и за толкова кратко време не мога да повярвам, че успях да получа всичките тези блага, за които аз дойдох много смазана при вас. Много. Вселената вижда, тя знае. Вие ми помогнахте. Тя чувства вашето позитивно намерение за промяна. Тя иска толкова мъничко, тя иска просто една малка стъпка от ваша страна. Но правилната стъпка. Правилната и при подходящите позитивни коучинг фасилитатори като нас в нашия коучинг магазин за позитивно мислене. Позитивно мислене! Коучинг магазин за позитивно мислене, за материални блага. Всичко, което вие сте предложили, аз емоционална хармония! Да, за това нещо да изпълних дори... не знам как да ви се отплатя. Кажете ми, толкова съм щастлива и толкова искам да развивам за да протече още повече потокът на отблаженство, да се свържете с вселенската радост в по-голям степен и този дебит от щастие да се разшири във вашата аура и за да отпушим още повече чакрите, да ги завъртим в подходящата посока. Ето, Библия на парите! Библия на парите! Библия на парите! А това ли смятате, че ще ми помогне от тук нататък? Разбира се, знаете ли, аз искам да ви нашепна нещо, че то е тайно, не го казвайте много, но ние сме много духовни, знаете. Разбира се. Но парите са най-важни. Парите са най-важни. Ние сме много духовни, знаете ли, защото Вселената цени, когато ние се ценим. Когато ние поставим на самите себе си висока съответна стойност, да, тогава тя ни цени по същия начин, тя просто ни отразява. Ето Библия на парите. Предлагам за вашия продукт, който вие разпространявате, да поставите добавена стойност от
10 000%. Да! Ще има голяма печалба. Да, голяма печалба. Хората обичат да купуват скъпи продукти, защото тогава те са ценни. Да. Ами, аз просто дойдох да ви благодаря и наистина да намеря и още нещо за себе си. Има защо. Ние се стараем, както виждате. Да. Вие сте уникални, Така най-добрите. Позитивен коучинг. Да. Ние тук сме за вас. Позитивното мислене. Знаете, той е ключът, той е the master key, the шперц, който завърта в съзнанието ви, натиска точните бутончета, така, че да се случи щастието, да протече тази енергия, да се почувствате дълбоко самоуверена. Знаете, че Вселената го иска от вас, нали? Да. Вселената иска от вас да се обичате. Дори когато ми е тъжно, аз пак се усмихвам. Виждате колко е лесно, нали? Просто се усмихвате. Усмивката наистина голям поток. Привлича толкова хубави. Think positive. Да, позитивни мисли, позитивни хора. Yeah. Пълно с позитивни хора. Толкова е. Мислете уникално. позитивно и високо. Dream big. Да. Значи, мислете позитивно, просто всичко се нарежда от само себе. Знаете, започвате да привличате всичко, от което имате нужда. Да. Ето вижте, аз след няколко така клиента като вас, много хора между другото искат да са ми клиенти, защото на нас тук, на нашия позитивен коучинг, защото някои, не им вярвайте, те казват, че позитивното мислене продавало илюзии, създавало психични конфликти. Не, моля ви се, това са глупости, не. Ето, и да ви кажа, когато правим лекции, аудиторията са хиляди хора, не можем да намерим подходяща зала. Да. Хиляди желаящи стълпнотворения, ви казвам, да. Хората искат да мислят позитивно и да им е добре. Сега! Да. Вие вече сте добре, както виждате, всичко е наред, простичко е елементарно. Да. Дори когато ме обиждат, аз им се усмихвам и е толкова готино. Всичко е наред, виждате, това е. Добре, значи... Подсъзнанието ви знае как да се чувствате щастливи, когато вие мислите позитивно сега. Точно така, да идва по някакъв начин. Дори тези амулети... Те вече почнаха да работят. Да, точно така, да. Толкова е... Ние също продаваме подходящи амулети. Ето, камъче, амулет, което фасилитира позитивното ви мислене. И знаете, то ви свързва с Алфа Центауро, с Плеядите и с Сириус. Да, когато го държите и го свържете с позитивното мислене, когато го сложите до анахата чакра, до сърцето и малко по-нагоре и по-надолу го преместите, тогава потокът протича многократно по-силно. Разбира се, той има финансов израз, това камъче, знаете, че струва 10 000 евро, да, така. Но това е амулет, който носи щастие и вие го заслужавате и знаете, че го заслужавате. Това е за вас. Усетих го вече. Нали? Добре, значи ще взема амулета, ще купя и книгата. Книгата, тъй като е авторска, струва също толкова 10 000 евро. Никакъв проблем. Между другото не сме я пуснали по книжарницата, защото я препоръчаме лично на нашите клиенти. Да. И изключително, както виждате, състои се от 50 странички малък формат, което ако е голям формат са точно 10 страници Word, но ние сме направили така, че вижте тези корици, вижте колко е красива просто. Автор? Няма автор, това сме ние, това е... Ние сме в тревичките, ние сме във всяко нещо, ние сме в слънчевите лъчи. Ние сме просто тяхна проява, виждате? Ние сме Амазонка, която тече през вас. Прекрасно, да. Потокът. Добре, ами хубаво тогава. 20 000 евро. Добре. 20 000 евро, да. Виждате, че пред нас дори не са нужни дълги сесии. Да, 10 минути сесия пред нас е достатъчно. 20 000 евро. Вече животът, потокът просто тече. Вижте, изобилно. оставям ви отгоре, защото Да, 30 знам, че ми 000, се върна. разбира се. И то многократно. Да, страхотна работа. Така е. Наистина. Целият мултивърс чува тези думи и ги усеща, и дори и вашите Сега клетки, а пък живота, вие знаете, че съдбата ви вече е много различна. Благодаря. Ние сме духовни, но парите са най-важни. Да. Запомнете го и го гравирайте дълбоко във вашия живот. Благодаря ви. Така е. Виждаме. Бъдете богата и щастлива, и щастлива богата. Благодаря.
Здравейте. Изключително се радвам да ви видя за трети път. Знаете, нашите турбулентни, скоростни турбосесии, които за 3 сесии са достатъчни, както виждате, да бъдете все по-щастлива и от ден на ден да се чувствате все по-добре във всяко едно отношение. Просто си го повтаряйте. От ден на ден се чувствам все по-добре във всяко едно отношение. От ден на ден се чувствам все по-добре във всяко едно отношение. От ден на ден се чувствам все по-добре във всяко едно отношение. Стига! Просто го повтаряйте, трябва да си позитивно, разбирате ли? Стига! Все по-добре във всяко едно отношение. Лесно е да се чувствате позитивно, просто се усмихнете. Вие решавате дали да изберете щастието или нещастието. Елементарно е. Да! Как да стане? Простичко е! Изберете белият вълк, добрият, и го нахранете него. Знаете индианската притча, нали? Има 2 вълка в нас, единият лош, единият добър. Ние избираме кого да нахраним. Това е принципът на позитивното мислене. Лесно е. Просто го почувствайте в клетките си и нахранете белият вълк. Елементарно е. Имате всички инструменти. Амулетът работи в Вселената с вас. Законът на привличането ви чувства. Вие вече привличате финансовото и емоционално изобилие. Нищо не работи. Стига. Не. Вие просто трябва да знаете, че трябва да продължите по-силно и по-твърдо да опитвате да мислите позитивно. Просто избутайте всичко останало. Какви са тези тъги? Какви са тези вини? Какви са тези страхове? Какви са тези негативни мисли? Просто ги избутайте, разкарайте ги, решете да ги няма. Това елементарно е, разберете ли? Ние, коучинг, магазина за позитивно мислене. Не ги слушайте, това не е позитивно, не. Това е позитивно мислене, коучинг, сесии позитивно мислене. Вие трябва да знаете, че ще се почувствате добре сега! Чувствате се добре сега! Да! Спокойно! Какво? Ето, ще изчистим 3-та чакра, ще изчистим 4-та, 5-та, 6-та, 7-та. Ето потокът идва, върви. Ето, базисната чакра, дарут чакра, стабилно се чувствате на земята сега. Здрава сте! Ето творческото. Изобилие тръгва във вас. Ето червено, оранжево, зелено, так. Аз ви повярвах и всичките пари си дадох и вижте... Не на нас, но Вселената и дадохте, но Вселената и дадохте. Толкова е измамно цялото това нещо, защото аз бях толкова щастлива и всичките му обиждаха и аз се усмихвах, а в същото време... Се доверете на този амулет, ето вижте Ом. Ом. Резонира със сърдечната ви чакра. Ом. Мани падне кум. Доверете се, просто доверете. Какво е според вас да си сложа нови гащи с навалкано дупе? Какво е според вас това? Чакайте сега, просто повтаряйте мантрата. Да сложите ново вино в стари мехове. Ом Траян Бакар Меджар Махе, Судан Кибуш Киван Ханам. Не чувате! Урвару Камива Банханам, Мритьор Букшия Мамрита. Какво е да имате щупен двигател, който се слага в купе на чисто нов Мерцедес? Какво е цялото това нещо? Аз виждам, че има и